Продължавам с Петър Славов, бивш депутат в 43-я парламент, част от групата за натиск с Методи Андреев и с Мартин Димитров. Какви бурни времена? Мислехме да говорим за КТБ, Българската банка за развитие, но преди това има много горещи сюжети. Подслушването. Безспорно, да. Безспорно много важна тема от последните дни. За мен лично изключително смущаващо това, което чухме по-рано от специализирания наказателен съд, как нямало подслушване или може би точната им формулировка беше нямало незаконно подслушване. Сега виждаме доста данни, че подслушване е имало, но може би по тяхното разбиране това е било законно ти да квалифицираш протестиращи, мирно протестиращи хора, които просто казват оставка на площада срещу това управление, като организирана престъпна група. Виждаме до какви абсурди се е стигнало и това ми напомня нещо между другото от 2014 година, мисля, че беше във връзка с онези протести тогава срещу Орешарски, ако си спомняте. Един от първите въпроси в парламента, в който участвах в 43-я, беше именно по тази разработка червей. Ако си спомняте, така тогава наричаха протестиращите в протеста Dance with me и така нататък. Един от първите въпроси, които зададох към тогавашния министър на вътрешните работи, беше именно подслушване или са определени хора. Даже им бях дал списък с ЕГН-та и три имена, защото виждаме, че това си е нещо, което очевидно като маниер но безспорно това, което в момента докъдето се е стигнало да ги квалифицираш като организирана престъпна група, за мен надминава вече така и най-мрачните фантазии. Които готвят преврат. Да. Вие да. Представяте ли си за какво говорим наистина? Атанас Чубанов спомена, че това е почти на една крачка от Беларус, където сега накараха властите. Лукашенко накара сваления от Ryanair опозиционер да направи едно безумно интервю. Нямах време да го кажа в началото. Дори арестувания прави комплимент на Лукашенко. Можем да си представим с какво насилие е изтръгнал да, това интервю. Когато се прочитат тези описания от прокурора, това, което е публикувано в BIRD.BG, ние можем да разберем мисленето на тези хора. Това не е комунизъм, не е Живков. Протестиращи да искат преврат според тях. Аз пак казвам, това за мен надминава и най-мрачните фантазии. Просто съм изумен как могат такива хора да бъдат квалифицирани като организирана престъпна група. А другото, което ми направи впечатление, как се обясняваше, че нямало подслушвани политици. Тоест, те спокойно могат да са ги третирали там в битността им, примерно на единия инженер, другия адвокат, третия счетоводител. Тоест, строго погледнато, те не са действащи политици, тъй като примерно не са народни представители. Затова един вид няма подслушвани политици, обаче тях си ги определяме като ОПГ и започваме да прилагаме цялата всевъзможна репресия на закона срещу тях, абсолютно незаконосъобразно, очевидно. И което е най-любопитното, завършваме с тази история от публикуваните документи, които бяха представени вчера по БНТ от Хаджи Николов и Бабикян. Има част от текста на подслушваните разговори, как някой от протестиращите си казват, ами ще участва президента Румен Радев в Панорама, там ще бъдат от ПИК организирани протестиращи, които ще го замерват с яйца, да отидем там да видим какво ще става. С това е впрегната цялата държавна машина, това е преврата. Да, и едните протестиращи са организирана престъпна група, а другите, дето са на страната нали, на властта, те са добрите и затова, да, затова не са. Е, разбира се, има просто абсурдно, да, просто абсурдно. Недялко Недялков, заместник бивши. Но трябва, истината е, че трябва много сериозно разследване на всичко това и въпросът е кой ще го направи. Защото виждаме в Данск какво се е случвало, виждаме в бюрото за контрол на ЦРС какво се е случило. Едно от лицата всъщност от списъка нали, на Министерство на финансите по закона Магницки. Тоест, за мен водещия въпрос и с колегите от Демократична България вероятно ще бъде предложено следващото Народно събрание да има парламентарна анкетна комисия по този въпрос, която да се занимае с всички тези факти и обстоятелства и да го изясни. Защото това, което днес каза говорителката на главния прокурор е, че има бюро за контрол на специалните разузнавателни средства. Бюро, което трябва да каже дали е имало такива незаконни подслушвания или не, а заместник шефа беше осветен от Магницки. Да, и това е било като филиал на властта, реално това бюро. За съжаление, да, не е работало като независим орган. Виждате хората с каква квалификация са били там. Мисля, че юристите бяха максимум един или двама. Имахме агробизнесмен. Въобще... То имаме с агродиплома и в Съвета за електронни медии, така че явно е на мода. А иначе по Магницки, Пеевски, Бошков, това, което каза президента,
Аз бих казал, вижда се може би сега особено ясно колко е важно и колко е добре, че България е член на Европейския съюз и НАТО, защото от години се опитваме да осветлим всички тези зависимости, схеми по всички допустими от закона начини и виждаме как 10 години гражданите буксуват в усилията си да се противопоставят на този модел. Едва когато обаче отвън дойде и то с доста конкретни действия, т.е. забрана за влизане в Съединените щати и списък на юридически лица, свързани с тези хора, които на практика биват извадени от стопански оборот, тъй като те няма да могат да оперират с банкови институции повече. Тогава виждаме всъщност колко е полезно това нещо и как помага на всички тези усилия, които гражданите полагат в България. Така че аз това бих казал, добре, че сме в Европейския съюз и НАТО, иначе беларуския сценарий, който вие засегнахте, просто е очевидно, че може и нас да ни е сполетял. Има ли връзка Борисов-Пеевски? И каква е тя? Толкова, защото толкова вие искахте, за да отидем на КТБ. Да. Толкова много се изписа, включително и господин Чубанов от Бърт и бивал по-рано за връзките чрез подставени лица, които са съществували в рамките на миналата власт. Че аз не намирам нужно това да го коментирам, но всъщност да, тук е най-големия проблем. Как публичните средства, нашите средства събирани от данъците, са заминавали по тези обръчи от близки приятелски фирми, котарации, чекмеджета, кюлчета и така нататък и просто са изтичали от държавата, като същевременно ни се обяснява как няма пари за увеличаване на пенсиите, нямало пари да се изградат всички магистрали, защото не знам си какво си. А след това пък почнахме да ги ремонтираме още преди да са минали 10 години от построение, защото взеха да се разпадат заради корупционните схеми, по които са строени и така нататък. Тоест, виждаме порочността на този модел. Като говорите който... за магистрали, днес е имало проверка на новия шеф на АПИ, на онзи прословутия участък край Стара Загора. Край Чирпан, да. Да, и са хванали така, това, което всички знаем. Да, между другото, в контекста на тези ремонти мен винаги изключително ме възмущава отношението на предишната власт, която вместо да се извини на гражданите за некачественото строителство и безкрайните, бих казал, страдания и това, на което подлага хората да висят в тези задръствания, докато трае в момента поредния ремонт, те едва ли не очакваха от нас да сме им благодарни, че си ремонтират собствената калпава работа. Така че, наистина, просто някои граници очевидно бяха минати последните години. Аз много се радвам, че най-после тази пирамида е поразклатена, но пак бих казал, поразклатена не значи, че е съборена. КТБ? КТБ е нещо, с което, знаете, да се занимаваме от години. Като се занимавате с години, бихте ли хвърлил малко повече светлина? Никой в България в момента не знае и затова правителството събира една специална група, която да вземе решение по отношение на ефекта от санкциите Магнитски, на засегнатите лица и техните фирми. Точно така, да видим. Какво се очаква? Защото някой беше написал в Фейсбук, ако си купиш сешуар от техномаркет, попадаш ли под санкциите на Съединените щати? Но това е така, може да звучиш глупо. Сега да, аз бих оставил шегата на страна, но за мен веднага възниква въпроса по отношение на кредитите, които тези дружества са получили от примерно Българската банка за развитие и дали в тази хипотеза те не стават веднага предсрочно изискуеми, не трябва ли те веднага да ги върнат. Така че това е един от важните въпроси, тъй като виждаме, че в този списък са част от тези 20-тина фирми с големите приятелски в кавички би ги нарекал кредити за по стотици милиони при изключително ниски лихви, за които и кредитните досиета така и не видя самия министър като принципал на банката и има подозрение, че те са с един безкрайно дълъг гратисен период на главницата, в който практически пращат една минимална лихва и си разполагат с тези стотици милиони. И то във времето, когато вреше и кипеше пика на пандемията и десетки и стотици малки бизнеси фалираха и именно банката за развитие трябваше да помогне на тях, да помогне с 101 милиард, примерно на 20 хиляди, на 30 хиляди малки бизнеса с едни малки кредити от порядъка на 50 хиляди лева, а не да раздава стотици милиони на приятелските фирми от обръчи. Какво очаквате на 11 юли? Тази няма един месец, откакто служебното правителство влезе в... Очаквам гражданите да са активни, очаквам много по-висока избирателна активност от тази, която имахме на предходните избори и очаквам машинното гласуване да бъде проведено като хората и да даде своите резултати, т.е. да нямаме недействителни бюлетини, да имаме висока избирателна активност и да имаме коректно отчетен вот на хората. И ако позволите още едно изречение за КТВ, защото наистина от години се борим по тази тема, надявам се също и на 11 юли за пореден път хората да си дадат
дадат сметка колко е важно да имаме активни хора и в парламента, защото ето съм ви донесъл един въпрос, който успяхме да измъкнем от Кирил Ананиев преди да зададе поста като финансов министър. И какво? Нещо, което в рамките на месец с Мартин Димитров, който беше народен представител в 45-я парламент, получихме отчет какво са събрали по масата на несъстоятелността. Нещо, което в дните и в годините, по-скоро, когато бяхме извън Народното събрание, ни отнемаше между 2 и 3 години по каналния ред, тъй като отказваше да отговаря. Какво и трябваше да се съдим. Какво са събрали? Са по прословутия закон Певски, за който започнахте, около 200 милиона за около 3 години. Като обещаваха милиарди 400 милиона да съберат за по-малко от година. Тоест нищо не са събрали от обещаното. А какви други цели обслужи този закон, може би е тема за отделно предаване.